what you know about rolling down in the deep. Нека кажем сакрално по някакъв начин това, че става едва ли не продукт, вещ. Да, именно. Оказва се такъв един неочакван, може би, парадокс. Желанието да се, така да се подложи на съмнение култа към героите, в крайна сметка като че ли води до нещо друго, не до здравословното усъмняване, а до това, че героизмът именно, както казах, се удръпва в популярно битовото, в забавлението, в лайфстайла. И да, там той вече, образът на героя не може да бъде сакрален, той се е превърнал в нещо друго. Не е нито това, което би се искал